Саш! Дай Павле мина! Дай, ще стигнеш! Браво! Гледай! Браво! Идеално! Браво и на двамата! Папка, супер! Дай излез, Саш! Да, така, Саш! Дай, Марчи, излизай! Сам! Викторе! Саш! По-напред! Давай, по-напред излез! Да, Делчев човек! Викторе! Остави го той на Мартен! Ето, да, Саш! Да, Саш! Как го дръж? Аре, да не те лъже! Не е така отзад! Без ръце! Браво, Викторе, играй! Ето го, Саша, ти остана! Мартен, залагай! Викторе, оставяме Мартен! Марти, дръпни се оттам! Срещай! Няма да излезе! Играй напред! Горе главата! Браво! Идеално! Да, играеш! Марти, връщай назад! Браво, Марти! Имаш вратар, спокойно! Ето го папката! Да! Аре, надиграе се! Гледай средата! Браво, гледай! Имаш ето го Марти от себе! Да, браво! Саша, не бърз! Добре, браво, Саша! Марти! Ела, папка, мини вляво! Викторе, лез в средата! Давай, Саша, срещай, да не те лъже. Драmatиков, ела му наточен, Драmatиков! Давай назад, отстъпвай! Саш! Викторе, отстъпвай назад! Помагай в защита, давай! Аре, да! Папка! Радо, срещай да няма удар! Викторе, умори ли се? Да! Напред, Радо. Ето пак, виж. Браво, Радо! Ей, какво подарвай? Дай, Саша, бива, Саша! Да! Айде, Радо! Мартен, имаш ляв крак! Супер, там
Радо мина! Радо мина! Да, Радо, да, не му се хвърляй. Ето, детето си играят. Пак, Викторе. Ето да ни... Браво! Папка, тръгвай! Папка, тръгвай! Абе, Саша, бягай напред, бе! Абе, остави топката и бягай напред! Ето го, Павел, остана! Токи, не го остави сега! Аз сега не стриня на него! Сам, Саша! Ето, Радо! Ето, Радо, така! Идай! Давай, Павеле! Виктора, ела! Девочка, стани! Нарди от вътрешната страна! Отвътре му си! Мартен! Стой така, бе! Анна Мартен! Добре! Не се пази, бе! Войни и завършвай! Далечния го! Радо, навътре! Хайде, Гого, много лесно! Мартен, залагай! Саша, пред вратата! Мартен! Сила! Дай, Радо! Не, Саша, къде съм? Дай, много лесно да е! Браво, Делчев! С напред играй! Браво! Напред! Браво! Добра идея! Къде взема де? Двама сте де? Двама човека, той си минава без проблем! Георги! Абе, ще се разхождаме ли ще помагам, бе? Не, Мартен, не е Ей, Георги! Айде, бе, Саша! Не бързай, да я задържим! Ето, Радо, тръгвай! Напред! Браво, Радо! Горе гласа! Браво, окей, напад играеш! Напред играеш! Лево играеш! Нищо не става! Добре, Мартен! Пале играй напред, Саш! Браво, Павел! Не може. Павеле! Отваряй, бе! Гуга! Напред! Така. Саша, ела се приближи, бе, Саша! Остане, Радо! Браво! Да, пак! Браво, Радо! Горе гласа!